хубаво, че си играе в футбол и аз като кандидат президент на Българския футболен съюз, крайна сметка е по-нормално да ходя по футболните мачове и да наблюдавам какво се случва. И затова и днес съм тук, за да наблюдавам този футбол. Какви са наблюденията от началото на тази нещо? Ами, нещата върват. Момчета се старят, получават се така на моменти интересни побои, които може и поради факта, че са първи срещи и на моменти момчета изглеждат малко тромави и по-бавно случва играта, но това са нормални неща, когато започваш първите мачове, но в последствие, когато вече бъдеш уверен, ще стават малко по-лесно. Имали сте в принцип концепция да се смени начинът, по който се води по насъпо, съгласен сте с него? Това е идея, която и ние сме обсъждали, това е идея, която когато бях на среща с тях, те също я споделиха и това е винаги вариант, в който треньорите, тъй като те са един от най-важните хора в футбола при нас, а не се оценят достатъчно, е винаги хубаво да им се чуе, да им се видят какви са им идеите за това как точно мога да се случи първенството, кога да се играе, по какъв начин да се играе, тъй като те са хората, които разбират от футбола, за това винаги са добре дошли и са на среща да предлагат своите идеи и трябва да им се търси тяхното мнение, защото както сме свикнали и сме виждали, при нас зимата е много сурова на моменти. Станали са свидетели, когато терените не могат да бъдат изчистени и не се получава матч. Играеш нещо, но матч не се случва, риташ топката, там и се надяваш някакво чудо. И такива неща трябва да бъдат намалени, ако щеш дори премахнати и има варианти за това да се случи. Кога български футболист играе в матч с Юнайтед отново? Кога български футболист играе в матч с Юнайтед? Отново. Отново. Ами, когато има дисциплината, когато има амбицията, когато има ината, разбира се, таланта го оставяме на страна, той трябва да е даденост и да ги развива тези всички неща и да пада напред, както се вика, да имаш трудности, да ставаш, продължаваш и един ден сигурно ще стигне. Само няколко въпроса от мен. Кога да очакваме развръзка с казуса с Българския футболен съюз? Няколко дела водите, но тук спечелихте на първа инстанция. Спечелихме го, разбира се, и ние го казахме преди това преди много време, че точно така ще се случи. Сега чакаме да видим апелативния съд какво ще отреди. Това е едно от делата, което ти посочи. Другите също върват, но тъй като мисля, че съда е в отпуска в момента от съдийките, чакаме да се върне, за да се поднови. Отделно от това продължаваме с, както аз така екипаме, с нашите идеи за развитието на футбола. Аз, посещавайки мачовете, говорейки с вас, говорейки с футболните клубове, с президентите, с феновете, да им покажа, че промяната е тук и тя ще дойде. Ще дойде, то ще дойде още тази година. Какво ви казват футболните фенове и ръководители на мачовете, които посещават дори на Герена Бехте? Ами да, ами това са нормални неща. Сега примерно ще се предполагам, ще срещна с мисля, че с кмета на Созопол. Кмета ви очаква горе, да. С хората, които са около клубовете. Говориме на моменти неща, свързани с свободната среща, на моменти те си казват притесненията, болките, проблемите или аз споделям някои от моите идеи и съм напълно честен и откровен винаги с тях, защото смятам, че това е най-правилният път. И това са неща и разговори, които на моменти са полезни. В моменти те разбират какъв човек среди срещу тях в мое лице и вече си правят една картина за мен в последствие какъв човек ще донесе промяната. Каква е комуникацията с БФС в момента? Ако има такава? Има такава чрез съда, както той каза, което е най-тъжното и ако ще да спомня думата грозното в случая, но ситуацията е такава, че беше доведена до такъв край. Не е приятна за никой, никой не печели от нея, но път назад няма за нас. Продължаваме ние смело напред, защото знаем, че истината и правдата са с нас и то показа и съда го отреди. Ставаме свидетели на много грешки и на все неща, които излезнат от пълното пространство, начало с снимката с човек, който ръководи уреденото тото, което между другото малко се позабрави и на заден план, а ние задавахме много въпроси около тази снимка и още никой не ни е отговорил. Затова тези неща трябва да се постоянно да се показват. Ако вие бяхте президент на футболния съюз, по подобен начин ли щяхте назначите национален селекционер и какъв е коментара ви за този избор? Значи, казах много пъти, когато кандидатстваш за дадена позиция, трябва да се виж на интервю, трябва да има много кандидати, които идват, споделят своите идеи пред изпълнителния комитет на федерацията, да споделят вижданията си за това как смятат да развиват клуба. И след това, разбира се, сядаш и решаваш заедно с органа, който ръководи футбола, кой е най-адекватният кандидат, ако трябва пак го викаш на интервю. Сега в случая, как точно е избран сегашния селекционер на България, аз не мога да ви кажа. Изглеждаш в едно заведение на маса. Така и... Тази снимка аз също я видях. Тази снимка видях и си продължава една такава традиция, която има много време при нас да се избират по този начин треньорите. Не съм съгласен, защото казах как трябва да се случи.
Това предполагаме чисто съвпадение, най-вероятно, че има така фабрика за ръки. Може да стане обект на шеги и закачки от наша гледна точка, но те са напълно пък заслужени.